Слухай се, и пуска следителя и летиска гъста, не се прави сега. Напусна и видителка. Вади, го сега, виж колко казва. Снимай го, аз така. И го дразни. И от компютъра го вкараш. Точно, и да му излиза на неговия компютър. Ето направо клипче му правим. Добре, преди се сега. Пай се, без да си. Дясно, чуеш, къде отиваш? Не чувстваш. Имаш. Има ли звук? Как? Айде, стой! Гетем! Ама тише, ти не можеш да лъстиш, бе! Ръка не го нави. Дай напред! Малко напред! Да, чакай, не можеш! Чакай малко, не вършавай, мамка му! Я, стой там, не ти първа. Не ти първа да ви закачи колата. Чакай, не ме върна, кола има! Чакай! О! Дай, скачай! Скачай!